저기 저런 식당 있어요? 몰랐어. Hi, hello. Yeah, welcome. We have a reservation. Okay, order here and sit. Okay, first order here and then sit. Okay, self-service. Okay. Okay. It is self-service. Yeah. Okay. Okay, thanks. Great. Значи бибимбап със сигурност. Традиционни корейски ястия, примерно... Гопчанг, съм го чувал, не знам какво е. Самгитанг, супа с... Това е това бибимбап. Това съм го чувал, че е хубаво. Това става, да. Бибимбап. Red rice cakes. Ти вземи две порции, аз искам такова. Добре. Най-де три. Ама какво? Аз не знам какво е рад, да вземи нещо друго да опитаме. Под виж колко различни има някакво. Добре. Така, айде сега го бъде, да. Това е. Добре. Дай да ти помогнем. А на пипки, дринк? Чакай от плащане. И трябва да е. Ани, много друга бъдо нокке сенгатанайо. Ефта сърп сред харашини, де сърп особи се на нази. Хорошо ме хапване. Хребвания, Европе са на йоджун та най-по. Кръкка скандо маланика. Пак. Най-вероятно чест. Според мен трябва тук да го пърнеш. Това смисъл, че го пърнеш. Кънде чо, киоскът, чето оръптарагоя. Сипча, но... Сипча, да, сипча. Благодаря. Благодаря, че са. Добре, поръчихме. Много добре изглежда. Да. Я, йоги, бо, я, доткърсе, так, хегажу, чамчанро наоле, чамчанро. Ама тук трябваше май да се слагат. Сега, ети работи се смесват. Не ли мога игра с тази глупс? Не, ние ще ги менкаме. Ама тук трябваше май да се слагат. Ама това не е. Какви храна, корейска храна сте яли? Имам проблеми с имената им. Запомня кимчи, всеки го знае. Кимчи, да, бимбибап или нещо такова. Това го ядахме в Прага. Ти умираме, ние си кьомоми истоса. Аз... Чай сега. Така... Кога ли беше? Това ще се хвана ги шипця, да ме. Те даги тия виждави са плоски за по-лесно хваща. Аз ще се нараня. Тя покажи. За поръчките покажи. Покажи. Покажи ли хваща зръките? А? Еми аз така и хващам. Най-вероятно не е правилно, защото и така може да вижда спокойно. Ама виж, има такова. Какво има? Спокойно. Какво да гребеш? Не, аз се опитам да си хвана. Ето виж. Опитам да си хвана. Ето виж. А? А това? Като супа? Кое? А това мисля, че са... Да, видях, ама... Това е лютиво. Кое? Чокър съм бунал, е. Не знам да го правя правилно, обаче е много вкусно. И според мен трябва да сложа още от... Сума едем като прасета. Стандартите, но... Ох, смека, да ми показват олигофрения. Ясно си, че имам приятели. Нямам приятели аз. Ясно, че се умира гладен в тази страна. Аз му да загубил си го гладен. Очум, чулачин гладен. А това, което ти показах, не стане. Първи стъпки не успеш. Чок характер, беуги마음, чинча пенажанайо. Моден мишик, да, дзигурси итчанайо. Да, тук, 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 тук
Много е вкусно. Но определено вече много харесвам корейско. Ема къде го фиксирам? Това е някой пръст го фиксираш. Да ти я бата и горе трябва. Трябваше да си. Айго! Айго, аз кемего и не. Айго, айго, айго. Умрън кларен от тази страна. Първи стъпки неуспешни. Си го взема с... Пламен е аз, като видях, виж. Он бе окей за съм. Ама е най-лесното. А долу? Е така, е така, по-право. Е по-право, ама... Беше. Ето. О, там топ е. Ааа, добре. Това е малко лист. Не мога да го завия, бе. Да. Някакво зеленчуко е. Аз ще се пробвам така. Като? Аз ще се пробвам така. Като? Тя работа се смесва. Не може да разставаш. Не, ние ще ги мейкаме. Но е горещо това нещо. Тия са, май се смесват. Разбъркват се, ако не е така. Разбъркват се, ако не е така. Абе, ядче ми го ни го изслъжиха. Ето то роза, о! Мисля, че правилата бяха да не го вдигам, да имам така. Да, да. Да не го какво? Да не вдигаш. Тоест трябва... Моето е много вкусно. Моето е много вкусно. Не знам дали го правя правилно, обаче е много вкусно. За стандартите? Не знам дали е възможно. Първи стъпки неуспешни. Не искам да пламе. Искам малко да... Може да страхотно. Може да страхотно. Много бързо става. Няма пръжен, всичко е само варене. Как бяха... Много добре. Аз предлагам да ви дам да отсети от моите. А това дали трябваше да го направя като сърмички, аз с тия листа? Да, аз мисля, че това е идеята на... Ага, от всички неща я слагаш. Си взема който ще ме почитаваш. Абе... Всъщност... Защото в момента блокирах. Дали... Реално не е големи, но нали помниш, че не трябва да... Не трябва да отхапаш от това цялото трябва да... А, Юн сам е във покой. Я си бърха го лошам няма. Казва...190 넘는데. 굉장히 귀여우시네. 계속 약간 꼬라지시는 게 더 질리나. 그래서 쓸데없이 제가 또 오버는 어찌 됐을지 모르겠다 먹었다 이거. 아, 다시 믿고 또 먹었다. 진짜 잘 드신다. 굽스티 토아의 톱사르마타. 응? 야, 프로비 себе планка, 잠시 나 프로비 такова, 너무 고스다. 아, 굽이 쓰러비. 굽이 마냐, 그 약기 워트렘. 너무 вкусно. 내 могу 프리랙 поймать. 잠시만. 아, 야, 아시 프로. А ти е много голям, но и после го заливам просто. Аз си взявам твоите, ще ме обръщаваш. Ага. Защото в момента... Златко. Да ти даде... Много
Ако го правя грешно, ще ми извинявам през следващия път, че е по-добре. Ето това е чай. Уа, деге мъжке смъртта. Консупто. Няма. Това поне добре. Ще ги разрежа. А, що? За по-лесно. За по-лесно, да. Добре. Те са като лакум. Реже. Имаш преди всеки да си реже ли какво? Ага, окей. Има много. Леко е. За десерт е супер леко. Това ми харесва, това върви интересен вкус. Не, и това да го превежда. Решено ми е. Аз мисля, че... Това не е разъм, поне не е столнош. Това не е така, ще станеш на... Ще има три дъвки бибип наведнъж. Това е много, вредко. Ето ти величко. Това е много. Ами няма, че изяждаш. Това са орехи. Единственият познат вкус ми е на орехите. Едно, че е обледен с лукум, па вътре. Не знам друго е десерт, но аз съм спорен с пърчен още едно такова. Това е моята четвъртинка. То няма моя твоя, ти обърка целия ред. Сладка ме е повед. Сладка е, сега ще кажеш, това е твоята. Просто задавам. Кирил, какво ще не даде? Просто задавам. Другия, не знам. Чая, или ти го изпи. Аз го изпих. Добре, аз ще отсервирам това. Дай го на стол. Оче. Къде е Златка? Може би на тата. А, 진짜 출사 나온 것 같아요. 진짜, 진짜. 신나죠, 경복궁 같은 데 가면. 신날 수밖에 없어. Впечатляваща култура. Много красиво, много стилно, много поддържано. Традиция. И възхитен съм. Вау! Вау! Е, това бива да го снимам преди да ми свърши батерията. Ама те па са много близо хора, имат от тях други. Виж гърба. Гледай камера. Дръж малко да пробвам да изкарам един кадър батерия. Ето и другия творец. Чиншимишине, сита. Катал, чинча Йесул камгат да се взео. Е, това стана добре. Един имах! Един имах! Един имах! Един имах! Уу, Джунта, много зал чинишетта. Оди, копишоп трохане го бута, иго тане го бута. Оге. Огион тогу.
현재 서울은 Интересно, че огромен е града. Няма определено сити, примерно с големи сгради. Да, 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 да. Цялата площ е равнопоставено облагородена, ако мога така да се изразя. Аз мисля, че град от този ранг трябва да се разглежда вече. Какво трябва? Вече. Да се разглежда град от този мащаб. Да, да. Заради осветлението. Та е река Хан, нали така? Да. Той има и доста голяма централна част на, на водата. Виж колко фронтлайн на, да, да, нали, да, на водна е. Та част е готина тук. Да, да. От среща пък също. Човек, това е огромна. Просто не, голяма, но огромна. Сиво, скоро вече. Виждаме се. И тук е че. Тауа Парваре 도착을 합니다. 25분 정도 쉬었다가 가겠습니다. 세임 버스, 세임 시트. Това е даже и красиви сме изглядали, се чулиш. А, че джо може там. О, ми е пута. Вау. Това е 360 градуса. Да, да. Около хълма. Но това е за телефон. С фотоапарата няма стане работа. Пламенен обсо. Понинен да пони обсоя. Много му е шипта, чинча. Ето, показваме. Спираща дъха гледка. Това е дефиницията. Спираща дъха гледка. Това е дефиницията. Ще направим си в пистола, а? Спой. Това ще ги сравним с ним. Ааа, really delicious. И тия работи... Уйом. Как? Не, аз след това. And which one goes in the soup? This? Salt, pepper and green onion. Oh, thank you. Thank you. Той е скъп наш тръкен. Окей, окей. Това е? Това е гелато хуба. Реакшън е омчон жонео. Бунен го жвазър, чинца. Да. 낮에쯤 모자라서 푸짐하게 시켰네요, 저는. 그래, 그래. Yes, yes, yes. Is that what you cook this? Cook, yeah, exactly. Yes. 네, 그냥 사람 같은 거 있잖아. 오호. 아, 야, 이거. 아, 이제 오늘 제대로 먹네, 그래도. 미치더라고. 대레스프. 스페셜 시 라고. 아니, 그래서 내가 메스 수업 때 좀. 비타크 볼로나 베솔레네. Просто е сварен, за да изкара колагена. Да. Mm.
리액션 먼저. Али, брат, невероятна храна просто. Сега искам да ви кажа от сега, че съм абсолютен фен на корейската кухня. А количествата? Първо, е значително по-рядка и второ, защото ние не сме храна страна, която е много хляб. И нали, изяждаш на една супа с половин хляб. Нали. Добре, че има доктор. Да, аз виждам, има рис, има нодели, има много неща. Нали, това само по себе си е цял ястие. Толкова месо и толкова. Да. Тъндинан ханки, амен солонтанг, маранги обчо, то тъндинан ханки. Мажао. А е това, който е колагенче. А е това не го питах така иначе, обаче го пробвам с... Е това ще върви с лютото и с тия. Да. И на това, направо слагам на всичко тя на това. Хучу, чоги дава. Хучу. Не солим много. Трябва да слагаш малко повече. Саш, нямам проблем. Аз имам безсолно фен. Аз обичам тази работа. Трябва да се пъпим. Ай! Чего да чува? Пьоджон. Много ури апая. Да, детка, ще го оставя, защото ще се съболим. 한국말로 심한 말 할 것 같지 않아? 그러니까요. 오, 야, 맛있다, 맛있다. 네, 디스치킨 보. 그것도 맛있게 되시. 이스프루치통, 이스프루치통, 고로보 이 그래. 아, 아스 보라색 빛깔도 이제 남. 응. 뭐 카티아 자 페체네? 응. 옴레트 마데르. 이거 옴레트 로카 마데르. 뭐 뭐. Ма늘 보통 그냥 향만 내는 정도지 통마늘을 먹는 건 흔치 않은데 엄청 잘 드시네. 그거 그래. 알았어, 그렇게 해도 되겠다. 그냥 너무 맛있고 그렇게 마늘 좀. 뭐 나보다 더 잘 드시는 것 같아. 이나치 님 메시지 님 것도 обслужването е разкошно. Която е съвсем без. Това се трябва за прогресивна, вторично прогресивна. Професор от щастие. Много ми харесва. Много просто тази супа не мога. Много ми харесва, че супата не мога да оставя. Други Вайло, как ще кажеш, че се остава супата? Да. Чинжим и да, чалонен. Криге. Чалонен чинжим.키가 190 되는 남자가 하루 종일 논날씨에 걸었으면 그러니까요. 얼마나 배고플까. 소스다. 나. 맛있는 거 진짜 супата беше, ама аз изях всичко първо от супата. Е. Схапна. Това ми се схапна още колагенчета. Няма повече. Имаме една цяла или няма? Не. Основните, основните неща, които трябва да се храним. Ще бъдам с 11 без 15. Първата ми работа да се бъде. Това път по-голяма поръчка. И този е. Обработената храна. И... Ще бъдам с 11 без 15. Първата ми работа да се бъде. Аз преди години бях пуснал да уча испански.
Така, добре ми дойде всичката тоя колагенче с биричка, меко казвам. Еми, как ти да го погледнеш, повече от добре. Много добре. Хубава храна. Успяваме да опитаме от нещо, което наистина не се струва. Беше прекрасна вечер. Манджок. Че не е. Взема, че и се твърде вкусно стане. Да, твърде вкусно, човек. За да стигне, трябва да... Къде ще трябва да остане? Трябва да остане. Ай, поне за рами ки вони тази. Круге. Денят беше повече от дълъг, плодотворен. Моето е 즐거움. MBC Everyone.